Здравейте и добре дошли в ден 20 с нашето 21-дневно mindfulness предизвикателство. Седнете удобно на пот или на стол с кръстосани крака или отпуснати стъпала надолу към земята. Затворете очи. Усетете цялото си тяло, как се отпуска. И седи тук и сега. Поставете дланите така, както ви е удобно. Отпуснете цялото тяло и пренесете вниманието върху дъха си. Понесете се по вълните на дъха. Този дъх, който идва, и този дъх, който напуска тялото. Колко много може да се случи между едно вдишване и едно издишване. Бих искала да ви поканя да извикате в съзнанието си образа на една планина. Може би тази планина, която обичате, която сте изкачвали като дете или сега, до която живеете, или някоя планина, която сте виждали на снимка и ви е мечта. Или просто първата планина, която ви дойде на ум. Позволете и да оживее в мислите ви, да бъде стабилна. Забележете нейните черти, как се издига нагоре от земята до небето. Забележете нейните стръмни или полегати склонове, нейният остър връх. Може би е покрит със сняг. Но погледнете на планината достатъчно далеч, за да може да я възприемете в нейната цялостност. Може би има много върхове, или тази планина е част от планинска верига. Каквото и да преживеете вътрешно, поканете този образ вътре във вас и наблюдавайте. С лекота, без напрежение, вижте дали може да оприличите визията на тази планина с тялото ви. Основата на планината е основата на тялото ви, дълбоко заземено в земята. Раменете ви са склоновете на планината. Главата ви е нейният връх. Просто останете тук, точно като планината. Без разграничение. В представите си усетете връзката с земята, заземяването. Твърдостта, подобно на скала в основата на планината. Усетете тази твърдост и стабилност във всички сфери на тялото ви. И усетете как това ви помага да седите все по-изправени, все по-дълбоко устремени нагоре. Усетете склоновете на планината, раменете ви, докато стигнете до върха главата. Едно от хубавите неща на върха е, че когато е ясен ден, перспективата е панорамна, 360 градуса, се откриват пред нас. Представете си, че вие сте планината и е чист и ясен ден. Пред вас се разстила една обширна, просторна перспектива. Във всички посоки. Чувствате се изцяло дома си. Чувствате се, че принадлежите. Тук и сега. Дълбоко вкоренени към възглавничката си, стабилно разположени в тялото си и даже с затворени очи, обширната панорама на осъзнаването безгранично се простира надлъж и нашир до най-далечните морета и океани. И разбира се, във всеки един момент Слънцето се движи през небосклона. И то огрява от различен ъгъл вашата планина, която се изменя във всеки един момент. Нощта следва деня. Деня следва нощта. В ясна нощ се виждат звездите, луната.
И през всичкото това време планината просто си стои, неподвижна. Ден и нощ. Нощ и ден. Времето е нещо абстрактно на тази планина. Тя се стои през всички сезони на годината, както е стояла тук хилядолетия, може би милиони години. През пролета, когато се затопли, снеговете в горните слоеве започват да се топят, цветя, билки започват да цъфтят, птичките чуроликат, пчеличките обикалят, цвете на цвете. Листата на широколистните дървета започват да се разпукват. Всички поточета, вирчета, рекички са пълни с вода, изобилие. Безоблачни дни. И през всичкото това време, вашата планина просто си стои и е себе си. Идва лятото, започва да става все по-топло. Цветовете на вашата планина се променят. Може би снегът изцяло се е стопил. И през всичко това време планината просто си стои. Понякога, може би, планината не се вижда от облаци и мъгла. Туристите идват и се разочароват, защото не могат да я видят добре. Да я снимат. Не е като на снимките. Но на планината въобще не е пука. И тогава идва есента. Листата на дърветата се променят. Прекрасни цветове. Кафяво, червено, жълто, тъмнозелено. Понякога има дъжд и мъгла. Грамоносни бури, грамотевици, лед светкавици. И през всичко това планината просто си стои и е себе си. И тогава идва зимата, сняг навсякъде, студ, лед, мраз. И голистните дървета са покрити с снежна покривка. Тишина и спокойствие преспи в снега. Студ. Безвремие. За да може скоро пак да дойде пролета. И цветята пак да разцъфтяват. И така и ние. Тялото има своите сезони. Биоритмите следват деня и нощта. Емоциите бушуват като планински изворчета. Цяла гама от усещания идват и си отиват в различни части на тялото, по различни времена. И поканата е просто да седим и да бъдем планината. Да пренесете тази заземеност и приказност и великолепие в самото действие на стоенето и седенето тук. На съществуването извън времето и пространството. Отвъд сезоните на ума и мислите, усещанията. Постоянно променящи се. Понякога приятни, понякога сериозно неприятни. И при всичкото това просто да си седите и да приветствате всичко. Точно както планината преживява всички условия на заобикалящата я среда. Но планината остава винаги вярна на себе си. Тя не се изменя толкова под влияние на времето. Тя не отива никъде и няма нужда от нищо и никой. Можете ли да седите с тази нагласа, без значение колко минути сте си отделили? Можете ли да станете планината? Можете ли да преживеете стабилността, спокойствието, за тази неподвижност и безмълвие на планината? Може ли да устоите на постоянно променящата се природа на мислите, емоциите, въпреки всички изменения на вътрешното време. И да не се затваряте за тях, а напротив, да ги оставите да минат през вас. Замръзване, затопляне, слънце, дъжд, сняг, нощ, ден.
Но за сега просто да останете тук с нещата, точно такива, каквито са. Няма нужда да тичате, няма нужда да се скриете, няма нужда да се променяте и не е нужно да правите нищо. Просто оставете всичко да е такова, каквото е, и се отпуснете от единия момент на следващия. Потопете се в това ново, откриващо се свежо преживяване на безвремието. Както си седите тук, изцяло събудени. Приемете планината такава, каквато е, и така както небето я приема. Нашата осъзнатост е безлимитна, като небето и космоса. И може да съдържа всичко, което се роди в ума. Поканата е със същата устойчивост и отворено възприемащо присъствие, които и небето дава на планината, така и вие да приемате всичко във вас. Няма нужда да бъдете никъде. Няма нужда да бъдете никой. Няма нужда да правите нищо. Всичко, от което имате нужда, е вече тук и сега, в сърцето ви. В позата ви на седене, в намерението ви, цялото ви същество. Поемете дълбоко дъх. И издишайте изцяло. И още веднъж дишайте дълбоко. И издишайте изцяло. Може лека по лека да пуснете всички мисли и представи за планината. Тя винаги ще е тук, във вас. И винаги може да извикате този образ, когато ви е трудно да останете на едно място. Останалите няколко мига, просто бъдете. Бъдете себе си. В цялата си красота и великолепие. Тук бавничко ще поставим дланите една към друга и ще ги затоплим. Поставяме върху клепачите за дланополагане. И още веднъж топлете хубаво дланите една от друга. И поставете някъде, където имате нужда от повече грижа. Благодарете на себе си за тази медитация. Ви пожелавам един прекрасен ден. Намасте!